състезание. Много се радваме, че сте тук, много се радваме да се видим заедно. Това е първото ни издание тук в Бургас. И като цяло супер много се радваме да видим колко е активна косплей сцената и косплей феновете в Бургас. Днешното шоу ще бъде под формата на състезание, за което, разбира се, ще имаме и победители. Първите най-добре представили се ще получат награди от самото събитие, а хората, които ще се погрижат да изберат всъщност кои са наградените, са нашето прекрасно жури, които искам да поканя сега на сцената. Започваме с Ери. Заповядай, Ери. Ери Лу. Следващия човек от нашето жури е Birdmaster Cosplay. И трета, но не на последно място, Mint Nox. Нашите прекрасни жури, които между другото днес са тематично в косплея от едно и също заглавие. Ако някой успее да познае заглавието, може да дойде при тях и да се снима заедно с тях. Добре, продължаваме. Самата програма, един по един, разбира се, ще излязат всичките ни участници, които, няма да ви лъжа, сценките са страхотни, така че на журито успех пожелавам с тежката задача да изберат кои са нашите победители. Ами тогава да започваме. Искате ли косплей? Да! Започваме. Благодаря ви много. Започваме с първото ни заглавие, което е от една... Сега не знам дали сте чували една игра, League of Legends се казва. Не знам дали сте играли някога, на някакво супер неизвестно заглавие. Имаме един изключително сладък персонаж, може би един от първите, които някога сте играли в самата игра. Ще ни представят Cafe Cuties Annie от League of Legends. You've got a problem? Teacher, can I sit right there? Inside behind me is cutting my hair. No, just sit here down at the chalkboard and stare. I faked up a seizure and left that in there. Yeah, I'm coughing, I'm bleeding. Band-aids won't heal it, 'cause they hate me, so I'm faking all of this, so they take me out, give me that pink slip of permission. This is I'm tired of wishing I was stitching. Take me out, give me that pink slip of permission. This is I'm tired of wishing I was stitching. The Cafe Cuties Annie. Продължаваме напред с едно много интересно заглавие. Вчера, които от вас останаха, всъщност се насладиха
посетиха на един невероятен концерт на една звезда, наречена Мария Анастасова. Някой може ли да каже заглавието, с което я свързваме? Baldur's Gate 3. И сега имаме един прекрасен косплей от играта на един невероятен персонаж, Druids of the Emerald Grove от Baldur's Gate. Насладете се на представлението. беше едно изключително красиво представяне с една много мистична хореография. Но минаваме на следващото ни изпълнение, което е тотално другата крайност. Говорим за Мориарти. Предполагам, че някои от вас са гледали Мориарти the Patriot анимето. Следва ни изпълнение. Супер! Имаме готовност. Насладете се на следващото представление на героя Мориарти от анимето Мориарти the Patriot. Аплодисменти!
握りしめる朝は君閲覧を埋める秘密のシステムそれが君へのダイユーシ先をせてぐちゃ混ぜせ誰かの泣き声を先をせてぐちゃ混ぜせ吐きつけてはバディは光ないデストピア花は咲かないしたやられたままその手を組まれているよりさ終わりを走れよその魂守るために壊れ打たれるのさ心の未来ベルジョはロードか同じメロディー蹴りいつかやがれよ自由はここしОтново аплодисменти за Moriarty the Patriot. И сега имаме едно много необичайно дуо, което аз лично нормално не би си представила, че някога ще се изправят един срещу друг, разбира се. Имаме Сун Джин Ву от Solo Leveling, който ще се изправи в битка срещу Върджил от Devil May Cry. Аплодисменти! I think I get it now. If the system is bent on using me, I'm just gonna have to use the system. Hunt and hunt. So now I want to know if the hunters are ready to be preyed upon. I'm down on my luck, she's turning a page. I'm falling in love, she's running away. Am I calling her bluff or causing her pain? Pray I keep it my head. Pay you by the minute just to visit through the back door. We got a lot to figure out. I don't wanna be another city in your passport. Water in the drought, talk back more. I prefer the real over the act. You're burning every page and trying to craft more. And we keep it cool enough to last. Or will we catch another moment just to let it pass? I'm down on my luck, she's turning a page. I'm falling in love, she's running away. Am I calling her bluff or causing her pain? Pray I keep it my head for the night. Moonlight mixes well in her eyes. Seems like it's always every time. My time, she could eat me alive. Oh, you got an appetite. There's a chance it could fail. Arise! Damn it. Waiting for your king, are you? Knight Commander Egress, you are a warrior. Will you let your blade rust? Or will you nerf me? Pledge yourself to the man before you. Arise. Много аплодисменти за тази абсолютно
изключително необичайна, но изключително вълнуваща битка и изключителният декор на колегата, който е много акюрат. Така, продължаваме напред с нещо много елегантно, нещо много красиво и нещо, на което трябваше да му произнеса името поне няколко пъти, защото съм много зле с китайските имена. Героят се казва Шелиан и е от заглавието Heaven's Official Blessing и ни предстои да видим един много красив танц. Аплодисменти! Така иконична червенокоса дама от едно заглавие, което се нарича Clair Obscure Expedition 33. Предполагам, че някои от вас вече го знаят, някои са го гледали. Така, предстои да видим представление на Маел. Надявам се, френският ми да е добре. Чудесно! Маел от Clair Obscure Expedition 33. Аплодисменти! Tell me where he came from, finally I know where to go. Mom says when we search really well, you will find what you're looking for. She said that he's never too far, he often heads over to work. Mom says working is really good, better than being in Baton Rouge, isn't it? Where is your dad? Tell me where is your dad? Without even having to tell, he knows what's going on. A sacred daddy, tell me where do you hide? Must have counted my fingers at least 1,000 times. Hey, Ute, Papa, Ute, Ute, Papa, Ute, Ute, Papa, Ute. We're all hypocrites, doing the same thing to each other. Vassil, stop! You can't just decide this for everyone! Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Où t'es papa, où t'es? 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 Аплодисменти отново. Много благодарим на Маел с това прекрасно изпълнение и продължаваме напред с едно много така
Интересно заглавие. Monster Hunter, предполагам, че също сте големи фенове. Ще видим един специален армор сет, който дропва от чудовището Наргакуга, един герой, който е успял целия сет да изкрафти магически. И също така ще видим един специален гост към него, неговото специално палико, котенцето компаньон, което го съпътства в битките. Аплодисменти за Наргакуга армор сета! Абсолютно най-иконичният скин, който някога се е случвал в тази игра. Сега да видим дали ще успеете да го разпознаете. Не, няма да успеете преди това. Нека да ви ентертейна малко, докато колегите си качат декорите. Как сте днес? Как е времето? Топло ли е? Вчера беше по-топло. Горещо. Добре, добре. Ние, хората от София, не сме свикнали на бургаския климат. Моля, простете ни. Добре, продължаваме с Ковен Нами от League of Legends. Аплодисменти. I admit that in the past I've been a nasty. They weren't kidding when they called me well bitch. But you'll find nowadays I've mended all my ways. Repentance the light in me to switch true gifts. And I fortunately know a little magic. It's a quality I always have possessed. And here lately, please don't laugh, I use it on behalf of the miserable, the lonely and depressed. Unfortunate souls, so sad, so true. They can flock into my cauldron crying, spells are so please, and I help them. Yes, I do. Though it's happened once or twice, someone couldn't pay the price, and I'm afraid I had to come across the course. Yes, I've had the odd complaint, but on the whole I've been a saint for those poor unfortunate souls. The men up there don't like a lot of glamour. They think a girl who gossips is a bore. Yes, some men it's much more fun for ladies not to say a word. And after all, dear, what is autograph? They're not all that impressed with conversation. True gentlemen avoid it if they can. But they don't swing the phone on a lady who's withdrawn. She wants to tell them it's me. Come on, you poor unfortunate souls. Go ahead, make your choice. I'm a very busy woman and I have an all day. It won't cost much, just your voice. You poor unfortunate soul. It's sad, but true. If you want to cross a bridge, Miss Spring, you got to pay the toll. Take a gulp and take a breath and go ahead and send a scroll. Folks and gentlemen, we've got it, boys. The boss is on a roll.
ви палата е любимия ми тъч, който Riot някога са правили на този скин. Продължаваме напред с един много мистериозен герой, който реално даже официално никой не би трябвало да знае как изглежда. Sakamoto Days. Някой от вас чел ли? Има? Евалата. Имаме един много специален герой, който се казва Камихате, който ще ни направи едно представление на сцена. Аплодисменти! Yeah. Kamihate has something to say. Huh? Dispute. Okay, whatever. Това нали няма да му се стреля? Питах предварително, но все пак да се попитам, да не би... да изчезна утре. Продължаваме напред с едно много коренно различно момиче. Най-така Magic Girl персонажа, който може да се сетите. Става въпрос за Мадока. Някой гледал ли е Мадока? Има фенове. Следва ни едно много магическо представление на Мадока Канаме от Пуела Маги, Мадока Магика. Аплодисменти!
обаче е доста в другата крайност. Така е една доста зряла жена, така да кажем. Така, тези от вас, които са може би по-скоро мои набори, може да си спомнят Batman Returns, един много иконичен филм от 1992 година, с актрисата Мишел Пфайфър, която изиграва ролята на Catwoman. И сега имаме едно прекрасно изпълнение на Catwoman. Аплодисменти! Да направя и без токчета, пък ама ли на токчета. Опа! Засада с колегата. И така, продължаваме с една много интересна група от Marvel Cinematic Universe. Това са познати персонажи, които сте виждали в няколко филма. Iron Man, Avengers, Туюнуи. Става въпрос за героите Тони Старк, иконичния Iron Man, Локи Лафейсън, който всички познават, The God of Mischief, и Джарвис, специалния AI, който Тони Старк изобретява. Ако някой е Марвел фен, моля ви, не ме факт-чеквайте. Аплодисменти! Please tell me that you appeal to my humanity. Actually, I'm claiming to threaten you. You should have left your armor on for that. Yeah. Seen a bit of mileage, and you've got the glow stick of destiny. You like a drink? Stalling me right change. No. Threatening. No drink, you sure? I'm having one. The Chitauri are coming. Nothing will change that. What am I to fear? The Avengers. That's what we call ourselves. Sort of like a team. Earth's mightiest heroes type thing. Yes. I've met them. Takes us a while to get any traction on that one. But let's do a head count here. Your brother, the demigod, a super soldier, a living legend who kind of lives up to the legend, a man with breathtaking anger management issues, a couple of master assassins, and you, big fella. You've managed to piss off every single one of them. That was the plan. Not a great plan. When they come, and they will, they'll come for you. I have an army. We have a Hulk. I will not be bullied by that. Oh, I think the beast had won wrong. You're missing the point. There's no throne. There is no version of this where you come out on top. Maybe your army comes, and maybe it's too much for us, but it's all on you. Because if we can't protect the Earth, you can be damn well sure we'll avenge it. How will your friends have time for me? When
when they're so busy fighting you. Caesar Rose, all performance issues are not uncommon. Why not apply? Jarvis, any time now. You were all fools before me. Play! I'll have that drink now. Jarvis, drop my needle. Видя ли? Само не разливайте пиенето, другото няма значение. Аплодисменти отново за това невероятно трио. И продължаваме напред с един малко необичаен косплей, да кажа. Не конкретен персонаж, а реално обвързан с истински човек. Става въпрос за популярна японска певица-изпълнителка, която се казва Адо. Адо е позната като изпълнител на много иконични опенинги на анимета и като цяло в момента покорява целия свят със своите представления. Тя обаче самата се превъплъщава в герой, има собствен персонаж и сега ще видим един много интересен и много судурски косплей именно на персонажа на Адо. Аплодисменти! Абсолютно страхотно шоу. Аз продължавам и помагам на колегата със следващото изпълнение, което има много особени декори, много силна сценография и един много иконичен герой. Сега, може би знаете едно аниме, една манга, която се казва One Piece. Аз няма как чувала доскоро, да го кажа честно. Един герой, който не знам къде побира всичките тези три меча. Предполагам, че трябва да гледам 1200 епизода, за да разбера. Но ще видим. Люфи, не знам къде. Аплодисменти за Роро Ноа Зоро. Ех, този град пак ми даде грешна карта. Сега трябваше да съм в оно, а не в какъвто и да е този град. И сега какво ще правя? Състезание на следващия най-добър мечоносец. Най-сетне ще имам шанса да си бия срещу Михол и да си изпълня мечтата да бъда най-добрия мечоносец. Тук има табелка. Нека да видим какво пише на нея. Михол ще се върна след 5 минути. Ех, ми добре, ще го изчакам. През това време трябва да измисля какво ще правя. Гладен съм, ще е хубаво нещо да ям, докато го чакам. Така, нека да видим какво ми остава с мотаната вежда за ядене.
този превезен готвач пак ме прецаква. Като го видя следващия път, ще го гони Светулка. Добре, гладен съм, изгубен съм, трябва да чакам Михалк да се върне. Единственото нещо, което мога да правя сега, е да дребна до това дърво. Сега да видим тук кой ще прибере сака. Ако си гладен, между другото, на втория етаж има едни мъкови сандвичи. Добре. Това беше Зоро, познат като Балкан Зоро в социалните мрежи. И продължаваме напред с едно много интересно геройче от една продъкшн компания, която наскоро разбрах. Казва се Glitch Productions и са инди девелопери от Австралия. Те всъщност са авторите на анимационно филмче, което се казва Murder Drones. И сега ще видим героя Узи Дорман. Аплодисменти! Come on.
най-вероятно герой кръстен на оръжието, може би. И сега имаме едно много специално изпълнение на една героиня, която се нарича Нана. От едноименно заглавие, което също се нарича Нана, с две главни героини, които също се казват Нана и Нана. И имаме малко по-специално, сега ще разберете по какъв начин изпълнение, което ще бъде отчасти и на живо. Много се надявам да ви хареса и на вас, колкото и харесва на мен, защото това аниме, тази манга са ми много специални и много при сърце. Аплодисменти за Нана Осаки, която ще изпълнява от анимето Нана. Hey Hachi, no matter how much or how often people hurt each other, loving someone is never a waste. That love letter you left for me back then, I still cherish it. Следва да дадем време на нашето жури да заседава, да избере кои са трите най-добри представления, които ще получат специални награди. Трето място 100 лева и материали от cosplayshop.b. Второ място отново материали с 200 лева награда. И трето място 300 лева парична награда заедно с материали от cosplayshop.b. В 6:00 ще бъде награждаването ни. А сега искам да помоля всички от нашите косплеери да се качат заедно на сцена, за да си направим една обща снимка за спомен. Заедно с нашето жури, разбира се. Журито! Идвам и аз. Давай.
изключително трудно да се реши. В крайна сметка, когато даваш само 3 награди, е много трудно да прецениш на кого да ги дадеш. Така, за награждаването първо искам да поканя на сцената нашето прекрасно жури отново. Burgmaster Cosplay, Ерило и Минкнок с аплодисменти, нашето прекрасно жури, които ще връчат наградата на нашите 3 най-добри изпълнения. Наградите включват трето място 100 лева парична награда с материали от Cosplay Shop и 20% отстъпка за пазаруване от cosplayshop.bg. Второ място 200 лева парична награда, отново материали от нашия Cosplay Shop, с който хората да изработват следващия си косплей проект. И разбира се, това не беше така преди малко. И разбира се, отново отстъпка, когато пазаруват. И първото място е 300 лева парична награда, която веднага ще получи косплеера с най-доброто изпълнение. Отново косплей материали от Cosplay Shop, които включват EVA Foam, Foam Clay, Cospaint и най-важните неща, които са им нужни за изработката на първия им косплей или на следващия. И отново отстъпка от Cosplay Shop. Също така, всички участници, дори и тези, които не са се класирали за първите 3 места, получават ваучер за отстъпка от 10% при следващото закупуване на косплей материали от cosplayshop.bg през нашия дистрибутор. Аплодисменти за нашите спонсори cosplayshop.bg. Започваме с трето място. Трето място, едно хубаво плакетче. Моля Ери прекрасната да ми асистира, за да го дадем на нашия победител. И трето място. Познахте ли го? Дайте малко, така, съспенс. Трето място печели Маел от Claire Obscure Expedition. Място за всеки конкурс, да ви кажа, са най-трудното нещо, което се избира.
Точно така. Второ място. За невероятното си изпълнение на сцена и също така приноса си като цяло към крафта на косплея. Отново, айде, съспес. Кой ще бъде? Второ място. Monster Hunter с Нарка Когарунце. Аплодисменти! За съжаление, и се наложи малко по-рано да тръгне, но тя ще си получи наградите при първа възможност. Най-трудното. Първо място. За първо място се забавихме половин час отгоре. Много беше трудно и отново искам да благодаря на всеки един, който се включи в изпълненията. Знаем, някои от вас идват за първи път, някои от вас вече имат опит, виждали сме се по други събития и много се радвам всъщност, че косплей общността в България успява да се съедини въпреки всичките километри, които ни разделят между София, Бургас, Варна, Пловдив и всички големи всъщност средища за косплей. Първо място. За прекрасното си изпълнение, за прекрасната атмосфера, дайте. Първо място получава Druid of the Emerald Grove от Baldur's Gate. Но и за невероятния костюм и вниманието към детайлите. Това са нашите три победители. Всеки един косплеер, който се включи също така, бих искала да помоля да мине, за да получи своя ваучер от Cosplay Shop-а, от колегата Мартин, който се намира отпред. На вас благодарим ви, че бяхте прекрасна публика, благодарим ви, че дойдохте на събитието с косплей, без косплей, за фенове. И се